Една силна и добре развита община трябва да има кмет, служещ изцяло на социалните потребности на гражданите и прилагаш в изпълнение на тази цел всички закони на страната. Кмет, знаещ как да привлече инвестиции и средства по европейски програми и как да осигури заетост за всички свои съграждани. Кмет, който обещава малко, но изпълнява много. Лидер, който не работи за групови икономически и политически интереси, а който мисли за интересите на своите граждани, за повишаването техният стандарт на живот. Новозагорци имат нужда от повече възможности за работа и сигурност в доходите си. Ако и вие мислите така, подкрепете независимият кандидат за кмет на община Нова Загора, Жеко Желязков, като изберете бюлетина номер 37. Жеко Желязков, който е подкрепен и от БСП, и от редица други политически партии, човек с много голям управленски опит. Човек, който държи на думата си. А това рядко се среща. Той трудно обещава, но поемайки ангажимента, прави всичко необходимо, за да го изпълни. Времето за нов живот на Нова Загора настъпва. Купуването и продаването на гласове е престъпление.